Процедури на стойност над 5000 лева подари Медико-козметичен център Медея на своите клиенти по повод 7-я си рожден ден. С пищно тържество и поздрав от дует Ритон беше поставен финалът на първата част от инициативата "Красива промяна", с която клиентите на Медея участваха в томболата за големите награди. Вторият етап на "Красива промяна" ще бъде януари, февруари и март месец, когато нашите клиентки, които са спечелили тези награди, ще могат да ползват съответните услуги и ние ще покажем каква красива промяна сме направили за тях. Единствено в Медико-козметичен център Медея се извършват процедури с интензивна импулсна светлина с 4-то поколение апарат за фотоепилация и фотоподмладяване. Благодарение на новия революционен фракционен CO2 лазер, клиентите на Медея могат да отстранят различни кожни аномалии, пигментации и бръчки. Апаратът е най-доброто средство за премахване на белези от акне и след операция. Чрез метода ендермология се провеждат антицелулитни, терапевтични и спортни високоефективни процедури. Благодарение на революционно новото третиране на кожата, клиентите на Медея се възстановяват за изключително кратко време след третиране на кожата. Козметичните процедури в центъра се извършват с водещи световни марки продукти, създадени на основата на екстракти от плодове и зеленчуци, минерали от мъртво море и клетъчни технологии.